По информация от областната дирекция на Мевере, сигнал за инцидента е подаден малко след 11 часа на телефон 112. Към местопроишествието происшествието веднага са изпратени екипи на пътна полиция. Остановено е, че на улица Плиска при ясно време суха пътна настилка на прав участък с три ленти за движение, лек автомобил Volkswagen Golf с русенска регистрация, управляван от 71 годишен водач, е блъснал мъж на 95 години, който е пресичал пътното платно от ляво на на маркирана пешеходна пътека. В резултат на удара Възрастният мъж е починал. На мястото на инцидента е извършен оглед от дежурна оперативна група. На водача е извършена проверка с техническо средство за употреба на алкохол, която е дала отрицателен резултат. Причините за възникване на происшествието се изясняват като по случая образовано съдебно производство.